Любо съм от Battery Service, понеже видеото с различните фенери, които внасяме, така се разгоряха разни дискусии. Тук днес се получиха една част от новите неща, мога да ви покажа. Това, което дойде... Ето, това е Hard C65 ухе. До него е по-малкото му братче, което е с размахване отпред на шапка, ако си го сложите, да може да светне. Има сензор. New 11 от 27, също много добър челник, страхотен, малък, компактен. Тук са около 160-70 метра като обхват. Следващото нещо е това, което също е, все пак това е 4000 люмен, но New 45. Също страхотен обхват, малък, компактен челник. Пишете в коментари, ако искате за нещо конкретно, някакво ревю да направим. Ето е тази лампа, която е страхотна, аз също ползвам такава. NVL 20, работна лампа или за каквото можете да ползвате, като ви изгасне тока, има и фенер на нея, не е само за осветление. MH12 Pro, брутален фенер, половин километър обхват, много малък и много компактен, страхотен. MH25 Pro, тук са още по-брутални параметрите, има и показател, който дава за батерията, за нивото на светене, тук са 705 метра. За тези малките вече съм ви разказвал. Идваме на това нещо, MH40 Pro, което е брутален фенер. Той е с дистанционно, което може да си лепите, той е с велкро на там някаква дреха или нещо подобно. Това нещо е 3500 лумена и е 1300 метра обхват. Ще го покажем в някои следващите видеа, тук на тъмно как свети и докъде може да хвърли. Това е малко фенерче, много интересно, специфично. TM12K, всъщност това е поръчка за клиент. Като цяло, за тези също съм ви разказвал малките фенерчета, чантичка, диагоналка или кой където иска да слага с различни функционалности. Вътре има 1000 джоба, отзад може да се закача на калъв, на колан, на каквото се сетите. Нали, малка част от нещата няма как да разпръснем тук всичко абсолютно. Така че ако има нещо, което ви е интересно, което искате специфично ревю да направим, ще се опитаме доколкото е възможно. Това от мен.